мога! Аз съм Крис БГ и вие сте с Крисака! Ей го, моя приятел, кой цяло се хили, брат! Той има канал, казва се Андро 1-2-3-1. Абонирайте се за него! Защото иначе ще ви взема ушите. И сега правим байк чек на най-доброто колело на света след Бенфикса. Да. Така, първо започваме Чакайте! Първо започваме с спукана гума и втора спукана гума. Чакайте да покажем още едно нещо. Няма гума! Няма гума отпред. И забележете и това нещо. Ето това. Добре, първо започваме с рамката. Лидер, No no limit. limit. И ето това е най-як плюс 100 коня. Това е просто коня, да. Ами, значи, скоростите са малко изтъркани, значи, да. Много. На Shimano Shimano. TST С стар предна и задна лъчета. ложчета, да. Явим боксера. Боксера Снимай работи. боксера, бе. Работи. Работи. Чакай, бе, По-добре от на Фабио, ей. Глей. Чакай малко, да го натисне малко. И вижте изтъркането. Да. Ами... Аре да изтъргам с тъй. Лапата ми е Алуминиева. алуминиева. Гриповете, снимай. Амортисьор и боксер. Така. Амортисьор е добър. На Байсел. Байсел. А боксер е на някаква си марка, никой не знае. Много. Не бе, те не правят такива неща. Седалката е добра. Просто седалка. Педалите без пинове. На SP, на FP 808. Главината. Да. Окей. Я плочата, бе. Я снимай плочата. Давай почта. Плочата Шинамо. Давай Отбелите на Шинамо. И Такова на Шинамо. най-добрата марка. Скоро... Не, И искам да ви покажа нещо. Не е най-добрата марка. Гледайте. Само гледайте. Давай, спици си купуваш ли? Не, бе. Давай, докато не се щупа. И това е. Чао от Крисака БГ.